Благословен е нашия Бог, всякога, сега и винаги, и във вечни векове. Амин. Спасителя, покой с духовете на починалите праведници и душите на Твоите раби, като ги запазва с блаженния живот, който от Тебе, човеколюбче. Господи, покой с Твоите покои, дето почиват всички Твои свети и душите на Твоите раби, понеже Ти единствен си, човеколюбен. Помилуй нас, Боже, по великата Твоя милост. Молим Ти се, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите Божии раби, всички жертви на комунистическия режим, за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За да сели Господ Бог душите им, там, дето почиват праведниците. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Божията милост, Царството небесно и прощение на греховете им, от Христа безсмъртния Цар и наш Бог, да изпросим. Подай, Господи, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже, на духовете и на всяка път, който стъпка смъртта, съсипа дяла и подари живот на този свят. Сам Ти, Господи, упокой душите на починалите Твои раби, всички жертви на комунистическия режим, място свето, място злачно, място покойно, дето няма никаква болка, скръб и въздишка. Всяко съгрешение, Господи, като благ и човеколюбец Бог, тъй като няма човек, който е живее и да не съгреши. Единчък Ти, Господи, си без грях. Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото Ти си възкресението, живота Ти, покоят на починалите Божии раби, всички жертви на комунистическия режим, Христе Боже наш. И затова на Тебе отправяме слава с безначалния Твой Отец, пресветия благи и животворящия Твой Дух, сега и винаги и во вечни векове. Над грома ридония творящи сон. Алелуя, алелуя. Премъдро със страх и благовение да изслушаме Светото Евангелие и на всички вас. Светото Евангелие от Йоанна. Слава Тебе, Господи!
които бяха дошли при него. Аз съм хляба на живота, който да хожда при мене няма да огладнее и който вярва в мене няма да ожедее никога. Наказах ви, че ме видяхте и вярвате. Всичко, що ми дава, те ще дойде при мене и който да хожда при мене няма да го изпъдя вън. Защото слязах от небето не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая. От всичко, що ме е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Бога, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще възкреся в последния ден. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Боже, на духовете на всяка плът, който стъпка смъртта, всичка дявола и подари живот на този свет. Сам Ти, Господи, опухай душата на починалите Твои жертви от комунизма. Място свето, място злачно, място прохладно, дето няма никаква болка, кръв или въздишка. Всяко съгрешение, Господи, което се сторили с думи, дело или мисъл, прости им като благ и човеколюбец Бог, тъй като няма човек, който е живее и да не се греши. Величък Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. На Господа да се помоли, Господи, помилуй, защото Ти си възкресението, живота Ти покоят на починалите Твои раби, жертвите на комунистическия режим, Христе Боже наш. И затова на Тебе отправяме слава с безначалния Твой Отец, при светия благи и животворящия Твой Дух, сега и винаги и във вечните векове. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, опълне наше, слава Тебе. Христос, истинския Бог наш, който владее на живи и мъртви, възкръсна от мъртвите. Молитвам своята пречиста, препоръчна и свята майка, молитвам сте славни и съхвални апостоли. Молитвам преподобните и богоносни наши отци, молитвам всички свети, да настане душите на преселяйци от нас, всички Божии раби и жертви на комунистическия режим, вселената на праведните, да ги упокои в лоното на Авраама, да ги причисли към праведниците и тях и нас да ни помилва, защото е Бог и човеколюбец. Да блаженоспени вечен и покой, подаш Господи, усопшем рабем Твоим, всех людях рабом Божим, жертви поднешим, прижима комунистически и сътвори вечную память. Стоят люди, стоят живи души, които по един или друг начин са искали да защитят истината. Искали са да отстояват своето право да бъдат хора, да бъдат човеци. Затова са и загинали. Заради това, че са искали да бъдат свободни. Затова, че са искали да могат да се наречат християни, да може да се нарече човек, да може да се нарече сътворен от Бога личност. Не знаем и всички, които са загинали.
Знаем и тези, които познават. Знаем и тези, които са били наши роднини или приятели на нашите приятели. Но не знаем и всички. А нашата молитва е за всички. За всички онези, които мъченически предаваха живота си, защото не се съгласиха да бъдат част от лъжата. За всички онези, които устояваха правото, без да преклонят глава, без да пречупят гръб, за да могат техните деца, внуци и бъдещи поколения да се наречат велики. Сега ще благословя хляба и виното. По традиция в църквата, когато правим панахиди, си вземем прошка с душите на нашите покойници. Защото ние хората много често пренебрегваме и обиждаме онези, които обичаме. И едва след като те се представят пред Господа, разбираме, че това, което сме обичали, е била тяхната душа или тяхната душа не е държала в плен. И си спомняме за моменти, когато сме ги обиждали, наранявали, когато сме ги засягали. Затова след това минете и вземете парченци хляб, потопете си го във виното и кажете простено просте там на онези вашите люди, които по един или друг начин са предали живота си, за да можете вие днеска свободни да бъдете тук. Амин. Христе Боже, Ти, който с 5 хляба си наситил 5000. Само Ти, Господи, изпрати пред Светия Твой Дух и освети този хляб. И това вино. И верните, които вкусват от тях, запомен прошка греховете на Твоите раби. Простено простете ни. Бог да ви прости и помилва.